Днес при нас за интервю е доктор Елисабет Найденова, клиничен и естетичен дерматолог и лаборатория Филорга, първата анти-ейдж козметика, произлязла директно от естетичната медицина. Кои са най-често срещаните кожни проблеми, с които хората се сблъскват през лятото и как се отразява на кожата повишеното излагане на слънце? На първо място това са появата на много често на слънчевите алергии, които се получават при хора с много чувствителна кожа. Друг много често срещан проблем, това са неравномерен тен, пигментация и мелазма. И те се получават следствие на това, че много малко хора в световен мащаб слагат слънцезащита. Тенденцията е напоследък да се засилва използването на УВ предпазни продукти, което е чудесно и така хората повече се предпазват от този проблем да не се появяват тези странични ефекти от слънцето. Защо защитата от слънцето е важна през лятото? Изключително важна е, тъй като вече слънцето е доста силно, уврежда доста повърхностния слой на кожата. Неравномерният тен и пигментациите са само следствие, както и когато предпазваме кожата, я предпазваме и правим една превенция да не стане меланом, най-злокачественото заболяване в световен мащаб. Вие какъв SPF фактор бихте препоръчали за ежедневна употреба? Винаги препоръчвам най-високия фактор 50. Колко често трябва да се нанася отново слънцезащитния продукт през деня? Много хора често се бъркат, че 50 фактор означава, че ще издържи целия ден. 50 означава, че издържа горе-долу 1 час, 50 минути. И слънцезащитата трябва да се нанася много често, особено когато сме на плаж или на море, горе-долу през час, през 2, за да може да има плътна защита. Кои са продуктите, които вие бихте препоръчали? За градски условия препоръчвам продукта на Филорга UV Defense, който освен, че предпазва кожата я с висок фактор, има и анти-ейдж действие и има превенция за образуване на пигментни петна, както и лекува вече такива, които са налични. Когато сме на море или някъде на плаж и на басейн, серията им за тяло е просто уникална, защото първо, че от нея стимулира образуването на естествен и здравословен тен. Има ги под формата на 30 и 50 фактор. UV Bronze се казва тяхната серия. Това, което е характерно за тях, че не искам да забравяте слънцезащитата и за косата. Става и за краищата на косата, така че да ги предпазваме от изсушаване, когато сме на море или на басейн. И да не забравяме, естествено, след слънце грижата е изключително важна, защото винаги кожата се дехидратира. Техният After е уникален, с уникален аромат, тъй че го препоръчвам. Как топлината и влажността влияят на кожата? Най-често топлината и влажността увеличават и променят повърхностния микробиом. Това води до появата на повече инфекции, затова кожата трябва доста да се предпазва и да полагаме грижи за нея през лятото. Какви са вашите препоръки за справяне с мазна или, да кажем, изпотена кожа през летния сезон? През летния сезон съветвам да използват много леки продукти, гел-кремове, флуиди, които имат много лека текстура, но никога да не забравят хидратацията, защото тя е основна. Нищо, дори да имаме мазна кожа, трябва да използваме хидратация. Може ли да ни обясните малко по-подробно каква е разликата между увлажняване и хидратиране на кожата? И двете имат горе-долу един и същия ефект. Увлажнител означава, че той се задържа само на повърхностния слой на кожата и предпазва от вредното въздействие на околната среда. Хидратантите проникват дълбоко и те стимулират клетките да се обновяват. Този тип кремове най-често съдържа хиалуронова киселина, която е основната за хидратантните продукти. Какви съставки според вас трябва да се търсят в хидратиращите продукти за грижа за кожата? Винаги на първо място хиалуронова киселина. А има ли конкретни продукти на Филорга, които вие бихте препоръчали за една оптимална хидратация през лятото? Това, от което съм впечатлена най-вече е всички продукти на Филорга, че са вдъхновени от различни процедури в естетичните клиники и най-вече от хиалуроновите пълнители. Това, което препоръчвам е Хидрахиал серията, която съдържа 5 типа хиалуронова киселина и е чудесна за хидратацията на кожата. И също така те имат 2 серума, които също можем да ги включим, като
предварителна подготовка преди крема. Единият е серума на Hydra-Heal, който можем да го използваме в областта и на околоочния контур, което е много характерно и чудесен избор. И другия е серума Hydra-Ox, който има 5 типа антиоксиданта и също е чудесен избор, особено в градски условия. А когато сме навънка и повечето от жените са работещи или заети майки в движение, как можем да гарантираме, че кожата ще остане хидратирана през целия ден? Когато не забравяме да приемаме и вода. Можем да използваме също така и серум преди самия хидратиращ продукт. Филорга имат серум Hydra-Ox, който осигурява до 48 часа хидратация на кожата и така можем да бъдем сигурни, че когато приложим серума преди крема, ще имаме много дълга хидратация, която ще задържи целия ден. Интересно, благодаря ви. А има ли някакви навици или рутина, която ние можем да развиеме и която вие бихте препоръчвали за поддържане на оптималните нива на хидратация на кожата през лятото? Първо, да не забравяме приема на течности. Той е основен за хидратацията изцяло на кожата. Можем да използваме няколко продукта. Не е необходимо да използваме голямо разнообразие, да включим серум за цялото лице, околочен продукт и крем за кожата и накрая да завършим със слънцезащита. Това е една нормална рутина или когато пациентите не обичат да използват много продукти, може да е единствено хидратиращ крем със слънцезащита. Това е най-добрият вариант. Нека да поговорим и за почистването и ежедневната грижа на кожата. Какво е значението на ежедневната рутина и почистване и естествено, разбира се, през летните месеци? През летните месеци пак съветвам да не се използват много агресивни продукти за измиване. Те да са винаги за нормална или чувствителна кожа, така че да не пресушават горния слой въпреки топлото време. А колко често всъщност трябва да почистваме кожата си през лятото? Най-добре е 2 пъти, сутрин и вечер. Сутрин може да отмиваме само с вода, но вечер задължително трябва да има хубав измивен продукт, който да почиства много добре замърсяванията. Какво трябва да търсят хората в един добър почистващ продукт за лице? На първо място да не им пресушава кожата. Това е важно, да има хубави активни съставки, да има хиалуронова киселина, която също допълнително да хидратира кожата. Може да гледат в зависимост от и спрямо типа кожа, съставките, които салицилова киселина за помазна кожа. Общо взето е това, но най-често препоръчвам продуктите да са нормална, чувствителна кожа, не да са прекалено агресивни. А какви продукти конкретно на марката Филорга бихте препоръчали за почистване според различните типове кожа? Да, скоро Филорга лансираха изцяло нова обновена серия Skin Prep, която е подходяща за абсолютно всички типове кожа, дори и за чувствителната. Има няколко продукта. Пяна, гел измивен и мицеларна вода, както и ензимен гел пилинг, който е вдъхновен от естетичните и почистващи процедури, които се извършват в кабинетите. Те са подходящи както за ежедневно използване, така имат и анти-ейдж действие. Може би това са единствените продукти почистващи, които имат анти-ейдж действие и може да се използват абсолютно ежедневно. Конкретно за хора с склон към омазняване или така наречената комбинирана с по-мазна Т-зона, кои продукти бихте препоръчали от тази серия? Гелът на Skin Prep бих препоръчала и мицеларна вода и пяната. Това са продуктите, които са подходящи. Нека да поговорим и за ежедневната грижа за кожата, която всъщност не е само свързана с летния сезон, но целогодишно. Кои са основните стъпки, които трябва да предприемеме за една добра грижа за кожата? Първоначално е естествено почистването. Например, сутрин може да почистим лицето само с някаква мицеларна вода или просто само с вода. След това естествено нанасяме хидратиращ хем. Hydra-Heal е чудесен избор за това нещо. И накрая завършваме с UV Defense на Филорга, която ще създаде първо една чудесна основа за грим за дамите, които се гримират и ще предпази от вредното въздействие на околната среда и всички тези продукти имат и анти-ейдж действие, което е още по-добре.
Нека да поговорим и за един мит в козметиката. Трябва ли да се наслояват много продукти за оптимален ефект и резултат върху кожата, или добре подбрани продукти, може би малко, биха постигнали също един добър ефект в поддържането на кожата в оптимална форма? На първо място препоръчвам наистина малко продукти да се използва в рутината, защото много използването на различни по състав, различни козметични брандове води много до изключване на самите съставки и най-често те не работят така, както трябва. Препоръчвам на пациентите да вземат една марка с определен подходящ за тяхната кожа продукт и да се доверят само единствено на него, да не прекаляват с използването на различни продукти, защото те най-често губят ефекта си. Като допълнителни съвети към нашите последователи, какво бихте казали, как начина на живот и хранене също се отразяват и влияят върху здравето на кожата? Влияят много. Много често го пренебрегваме, може би в последно време, но храната изключително много влияе върху кожата. На сладките неща, млечните продукти просто се отразяват на кожата и трябва да прецизираме. Особено лятото е хубаво да наблягаме повече на зеленчуци, плодове, които ще набавят необходимите витамини и минерали и ще се отрази веднага на кожата. А има ли хранителни добавки, които бихте препоръчали в допълнение на ежедневната грижа за поддържането на една здрава кожа? Да, препоръчвам хранителни добавки, примерно с биотин, колаген, които ще допринесат, както и витамин С. Да не забравяме, че витамин С е основен както за стабилизиране на кръвоносните съдове, особено през лятото, и приемът му ще озари и ще допринесе за доста добър резултат на кожата и ефект. Кои са най-често срещаните грешки в грижа за кожата, които правиме и особено през лятото? Не почистваме добре кожата си, използваме прекалено много продукти, прекалено много грим също, наслояването на голямо количество фондиотен през лятото също води до прекомерно омазняване, което е една грешка, която много пациенти правят, както и прекаленото използване на пиленги с скрап частици. Това допълнително изсушава и стимулира омазняването. Как продуктите на марката Филорга всъщност могат да помогнат за създаване на една персонализирана грижа за всеки индивидуален клиент? Уникалното на тази марка е, че лаборатории Филорга изключително много инвестират в клинични проучвания преди един продукт да достигне до крайния потребител. Използват високо ефективни и висококачествени активни съставки, което допринася за уникалността на цялата марка. Те са подходящи както за мъжете, така и жените. И всеки един от техните продукти има анти-ейдж действия. Също да не забравяме, че и хората с чувствителна и раздразнена кожа също могат да се доверят на тези продукти, защото са клинично тествани, че са подходящи и за такъв тип кожа. Къде клиентите могат да намерят повече информация и да закупят продукти на Филорга? Винаги хората трябва да проверяват източниците, от които купуват, и те да са оторизирани от бранда. Най-вече като голям партньор на бранда Филорга са аптеки Собра, където хората могат да получат и повече информация от фармацевтите и да бъдат препоръчани най-подходящите за тях продукти. Какви са предстоящите инициативи на Филорга или нови продукти, които нашите клиенти да очакват с нетърпение? Скоро може да очаквате обновената серия на NCF, която е сърцето на Филорга. Доктор Найденова, благодаря ви, че бяхте днес с нас. В качеството си на естетичен дерматолог, какво ще е вашето последно послание към дамите, които отделиха време да ни слушат? Благодаря за поканата и това, което съветвам не само дамите, а и мъжете, да полагат грижа за кожата постоянно, защото превенцията е много важна, както и за стареенето, да се хранят здравословно и да отделят време както изцяло за тялото, така и за кожата, за да изглеждат все по-добре всеки ден.